Ходя Балкани, гори, скали, дете, бистри, студени, изгони. Обичам те, мои мили края, цялата си душа и сърце. Сърце ти са най-благословена земя, която е пълна с небе от сияние и величие. Планите на моя роден край са високи и снежни, орли размахват крилена, целите години е зарата. Земята на моя роден край ражда пшеница като огън. Покитните гълмове наливат зърно, грозде като кихнива. В родната земя почиват ония велики прадеди, които през вековете цигаха нагоре в българското знаме. Чадамон, аз се отивам, оставям ви моя народ. Оставям ви копията и хранените и коне. Владейте всичко общо. Разделите ли са враговете, които ми заобикалят? Ще ви пречупят да хлемам ви в името на Тангра. Не се делете, не врандувайте помежду си. Името на България не трябва да бъде заличено от лицето на земята. Аз съм още маничка, но знам за славните битки по моята земя. На Левски завод е пизотепан Караджа. Дари живота си на свобода, за да бъде България вечно, да заришем от въздуха свеж и да пия любов в недрата и земи и да помни щастлива чия море. Обичам те, мила родина, обичам пръстите и чите да ме. Племена съм от войните чини, аз съм гордо българско. Днес започва своя живот. Първата звездка държава.
цяла българските горди синове. Левски, Ботев, Караджата, повеждате на вода, потралилия път на свободата. Тук в нашата страна някога живял Паисий. Непрогледна светлина, той история написал. Кровните ни планини бродил някога Раковски. След горските земи сходница летял Бенковски.
бяха корици, личита се оня като най-слънчева поранка, където хавличи, че спят, с криво да им не прави сянка. Трети март 1878 година. България е свободна. Обичам те, земя голяма, тъй както си обичам мама. Обичам хубави българските думи, че слушам хубола и думи. Обичам хубавите песни и приказките ни чудесни. И слушам както метърките и гласа на Рила и Перина, аз чувам моята родина. Емко. Родино, да ми чипро или кри и кумо. Я чишко с кухо си с кумо. Подам твоето добро. Ще мине време, ще пораса. Но сега се вричам, че да спим с звездата ясна и българско да ми стопче. Добрят сърцето, тусетят ми пошите. Симята болка в катепето, приткътка мачила са мен. Аз искам да се облудя вековете, да ме открия живите да следи. На думите им пътя труден, да обава глото ни бъде. Дитко. Павел, дитко. И как се умелят небесата на бъде средната страна. И как се зрената лицена. Просто аз не го знам. Дитко, ще ти помогна. И както ми дойдете небесата. И как се умелят небесата на бъде средната страна. И как ме се зрената лицената. Мина ли? Мина ли? Мина и времена. Да прекъсна.
чака моето дете да се върне. Че не иде по света, неизвестен да умре, ще се върне. Моите хубава страна, и тревата, и пръста, да прегърне. Нека стана страхче цвят, нека вятъра позна, ма прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, ще се върне.